Събрали сме се по един много хубав повод. Да събираме проби от на нашата приятелка Сузана. Какво остава тук, освен да й пожелаем да бъде много млада и щастлива? Така. Друго? Аре, любов, коли, мъже, любов, секс, мъже, коли, секс. Аз съм млада, млада. Леко направи ти сте пожелания. Ти е твоите бай. То стана като на околовръст. Коли, любов, мъже, секс. Това си като Ботевградската магистрала, се извинява. Не дам ба секс, ти го пожелава. Айде. И тук целувки, чакай. Чайче, свърчи. На здраве бе, хубавица. Айде сега, кой ще каже следващата реч? Речи Руби. Значи другия е Руби, не е Речи. За нашето голямо момиче. Другата година, ако има някъде да се ходи на 11 август пак заедно. Нашето голямо момиче вече може само да пие от сламката. Няма нужда от биберон. Няма нужда някой да ми подава биберон. Вече да си го пара. Вече можеш сама. Не, искам просто да ме снимаш, чакайте, че тя угасна. Всички тия речи, тя се разчувства по горката. Чакай. Биберонът е така с цигарката. Пи, избаве. Чакай сега да спра видеото.